Здравей и добре дошъл в моя канал. Аз съм Паула Янчева и от близо 4 години съм уелнес консултант. А с това видео искам да ти споделя за моята история и как успях да се справя с желязодефицитната анемия, която имах. Всъщност ще започна историята си от начало. Тогава, когато всъщност усетихме, че нещо се случва и има някакъв проблем с мен. Това нещо се случи, когато започнах да навлизам в пубертета. Рязко започнах да усещам загуба на енергия. Много добре ми е запечатан момента, в който започнах да се чувствам изключително зле, защото много ми тежеше. Ходих на училище, съответно прибирах се вкъщи и първата ми работа, която правих, беше да се нахраня и след това отивах и си лягах да спя. Това беше абсолютно всеки ден. Просто нямах сили, след училище нямах сили, не намерих сили за нищо друго, нито да си пиша домашните, нито да играя като едно нормално дете, въпреки че тогава това беше един преходен период между детство и влизане в пубертета. Тогава усетихме, че нещата започват да се задълбочават и така здравословното ми състояние да става все по-зле. Когато имах през месеца, когато идваше периода на женската менструация, нещата просто излизаха извън контрол. Тогава вече в тези конкретни дни нямах абсолютно никаква жизнена сила, никаква енергия, особено първите няколко дни. И стигала съм до моменти, в които не съм успявала да изкачвам стълбите в къщи. Тогава ние живеехме в къща и на втори жилищен етаж бяхме. Представете си за какво става въпрос. На тази възраст направо страховито. Дойде и един момент много труден в живота ми, когато се случи така, че се наложи да влезна в болница. Бях заедно с моята майка и при прегледа, когато ни приемаха, доктора каза, че аз съм с хемоглобин 52 и каза, че мек казано е втрещен и не знае все още как съм в съзнание. Това беше наистина много труден момент, защото и за майка ми, и за мен самата, защото аз бях достатъчно голяма да осъзнавам това, което се случва. Но пък, може би, до този момент не бях достатъчно подготвена, за да взема и нещата в свои ръце. Тъй като това е един наистина много тежък момент. За всяко момиче, при мен се усложниха нещата точно с този ми проблем. Опитваха се да разберат точно какво се случва с мен. Виждаха, че хемоглобина ми наистина е изключително нисък. Тогава се наложи да ми влеят една или две банки с кръв, вече не си спомням. И забелязаха също тогава, че желязото ми е изключително ниско. Нищо не ми говореше това, което ни споделяха лекарите, тъй като до този момент изобщо не съм се интересувала от физиология, анатомия, как функционира човешкото тяло, от здравословен начин на живота. Изобщо не съм се интересувала. Така с времето изписаха ни, съответно имаха съмнение за желязодефицитна анемия, така и не получих и точно ясна диагноза, но казваха, че това е тяхното съмнение и най-вероятно е това. Съответно, нещата, които ми изписваха, бяха свързани с това да ми повишат хемоглобина, изписваха ми всякакъв вид синтетични железни препарати, които трябваше да закупуваме от аптеката и съответно през няколко месеца трябваше непрекъснато да ходя по клиники, да ми взимат кръв, да изследваме желязото, хемоглобина, пълна кръвна картина и да видим как се движат нещата и дали има подобрение. В интерес на истината тук ще съкратя малко и ще кажа, че минаха доста години.
точно бяхме в тази въртележка. Надявахме се нещата да се подобрят, но просто поддържахме някакъв критичен минимум, да не стигам отново в болница с чак толкова нисък хемоглобин, и поддържахме средно хемоглобин около 80-90, но не повече. Съответно, желязото винаги, когато го изследвахме, винаги резултатите бяха наистина покъртителни. Просто желязото ми винаги беше под норма. И въпреки всичките железни препарати, които ми изписваха и непрекъснато ги сменяха, желязото ми не помръдваше. Така се въртяхме в тази въртележка няколко години. Съответно аз пораствах, завърших училище, дойде време за университет, отидох да уча в Пловдив и това продължи. Още първата година, когато отидох в Пловдив, там бях по-близко, имаше специалисти в Пловдив, голям град е. Тогава реших, че ще се заема наистина сериозно и че трябва да си помогна и че трябва да направя нещо, за да се справя с тази желязодефицитна анемия. До тогава дори не знаех дали точно това е, но виждах наистина, че желязото ми е винаги под границите. В началото си мислих, че с непрекъснато ходене по специалисти, по лекари, това ще ми помогне и най-накрая ще попадна на човек, който наистина да успее да ми помогне. Докато не дойде един момент, в който наистина изключително много ме писна. Просто ще се опитам да ви обрисувам как едно 20-годишно момиче непрекъснато в месеца и поне веднъж се реди по клиники и болници, пред кабинети, и това е с часове. Съм чакала, може би целият ден ми е заминавал в това да чакам, да си направя изследванията, да чакам пред кабинета, лекаря да ме приеме. И съм чакала буквално с възрастните хора, рамо до рамо. Просто всичко около мен беше възрастни хора и аз всеки месец просто това нещо ме побъркваше и нямаше никакъв резултат. И нищо. И просто в един момент явно вече е дошъл моят момент на озряване и на осъзнаване, че здравето ми зависи изцяло от мен и всичко е в мои ръце. Направиха ми много лошо впечатление неща, които забелязвах, когато ходих на преглед при лекарите. Това, че не се интересуваха от мен самата като личност, от начина ми на живот, от какви са ми навиците. Изобщо нищо не ги интересуваше, просто гледаха изследванията, които съм направила, сменяха ми съответно лекарствата и си ме изпращаха и следващия пациент да влиза. На 20 години съм била с по 2 шепи лекарства, желязо и какви ли още не неща, от които нямаше никакъв резултат. Ядосах се и наистина си казах, че това е края и че повече няма да стъпя на лекар, наистина няма да отида. Сега нещата, които ви ги споделям, в никакъв случай не искам да излиза така, че се обръщам срещу конвенционалната медицина, не в никакъв случай, просто в този в конкретния казус, който съм имала, с конкретния проблем и тогава просто наистина явно не съм попаднала на правилните хора или просто нещата са се развили по точно този начин, за да мога да достигна до осъзнаването, че всичко зависи от мен. Тогава се стегнах и се взех в ръце и започнах изключително много да се интересувам на теми всички свързани с здравето, абсолютно всичко. Започнах да си купувам литература, анатомия, физиология, биология, започвах да ги чета така с отворено съзнание и да се опитвам да разбера как работи нашия човешки организъм. Защото това е супер сложна система. Има много системи различни и е много сложна. Право е по-сложно от компютър нашия организъм. И за да функционира особено правилно, трябва човек наистина да е доста информиран. И до ден днешен не спирам да се задълбочавам в знанията си на тази сфера, защото поради една или друга причина вече даже професионалната ми кариера е свързана с тема здраве. Така и дълго време отделях
информиране, за четене, веднага разбрах грешките, които съм правила в начина си на живот, в начина си на хранене, вредните навици, които съм имала. Веднага ги промених, започнах да спортувам абсолютно всеки ден. Стигнах до момента, в който, когато започнах да ги прилагам всичките тези знания, започнах да се чувствам наистина все по-добре и все по-добре. И стигнах до момента, в който направо вече се вманиачих дали днес съм спортувала, дали храната, която съм приела лично аз съм си я направила и знам какво има вътре в нея. Тъй като с такъв един проблем като дефицит, дали на витамини или на минерали, няма значение, човек трябва да има определен хранителен режим, за да може да подпомага усвояването на конкретните витамини или минерали. Така че да, дойде момент, в който наистина се вманячих на тази тема. Тогава можех да си го позволя. Не работих, бях се отдала само на неща, свързани с университета и на това да се грижа за здравето си, да се чувствам добре. И нямах никакъв проблем с това да отделям толкова много време за себе си и за здравето си. Но така годините си напредваха, чувствах се прекрасно, по-жива от всякога, може би дойде един момент, в който никога не бях се чувствала по този начин. Енергията ми беше на супер високо ниво, постоянно около себе си привличах уникални хора с супер енергия и защо наистина може би тогава изживях едни от най-хубавите си години, когато наистина много здраво се грижих за здравето си. Но нали разбирате, че с напредването на възрастта, аз в момента съм на 33 години, имам семейство с детенце вече, но с напредването на годините просто осъзнавах с отговорностите, когато вече приключих университета, намерих си работа, осъзнавах, че ще дойде един момент, в който ще ми стане още по-трудно, нали, няма да е само работата, но ще се появи семейството, ще се появят децата, както е в момента и осъзнах, че имам един кардинално голям проблем. За да се чувствам добре и за да съм здрава, аз трябва да водя супер здравословен начин на живот, да спортувам всеки ден и също да съм като машина. Това щеше в някакъв момент да ми причини много голямо неудобство, защото физически нямаше да мога и да успея да се справя с абсолютно всички задължения, с работа, с семейство, с грижи за всички. Просто нямаше как да се случи и може би това е проблема на повечето хора, които наистина не успяват не смогват да се грижат за всичко и в някакъв момент здравето им просто остава на заден план. Аз не исках да си помисля, че мога да стигна пак до това състояние и да го позволя. И просто трябваше да намеря наистина нещо, което да ми помага, за да мога да намаля малко темповете на грижа за здравето, т.е. да си позволявам да не тренирам всеки ден, да не съм толкова вманиачена и стриктна в храната, която приемам. Така че наистина се фокусира върху това да си намеря нещо, което да ми помага и да се чувствам добре на по-малки обороти и с по-малки грижи за себе си. За щастие, наистина успях да го намеря това нещо, тази моя помощ и всъщност сега искам да ви споделя кое беше оръжието, което се появи в живота ми и ми помогна така спокойно да отпусна контрола над това каква е всяка една хапка, която поемам. И въпреки всичко хемоглобина ми да е нали, в хубави норми, желязото също, да имам енергия, да се чувствам добре, да намирам сили, да съм жизнена, да си гледам семейството и да работя съответно. Ето в тази малка бутилчица се намира отговорът и наистина това е продукта, благодарение на който успях да се справя с този мой проблем. Интересна е истината, ако не бях намерила този продукт, може би след като
създадох семейство и особено след като се роди детенцето ми, може би наистина ще да дойде един момент, в който отново моята желязодефицитна анемия да се възвърне, защото предполагам, че ако гледат това видео и родители, ще знаят, че когато детенцето е много мъничко, първите му годинки, той има доста нужда от майка си, непрекъсната нужда. Съответно, при мен малко се усложняват неща, защото аз не съм спирала, дори по време на бременността ми, по време на майчинството, аз не съм спирала и да работя, тъй като това ме държеше и за мен беше удоволствие. И можех да си го позволя и да работя от вкъщи. Но нали си представяте, че ако не бях намерила този продукт, аз може би наистина щях да се възвърна за съжаление в старото състояние, в което съм се намирала преди близо 10 години. Това е нашата напитка, чистия гел алоe вера. Какво ми помага алоето за справяне с желязодефицитната ми анемия? Алоето, може би сте чували, има изключително много полезни свойства за нашия организъм, но няколко са тези основните, които помагат лично на мен в моя проблем, който съм имала. И имам, всъщност, бих могла да кажа, защото по принцип това не е нещо, което го излекуваш и независимо как ще живееш от тук нататък, вече си излекуван. Не е така. Човек трябва да се грижи непрекъснато за здравето си, за да може да не се върнат отново симптомите и за да нямаме отново дефицити. Основните неща, с които алоето ми помогна на мен, е това, че когато го приемаме сутрин на гладно, благодарение на приема на алоето, след това, когато се храним през целия ден с различна храна, разнообразна, плодове, зеленчуци, месо, така нататък, ние с тази храна приемаме витамини, минерали. И благодарение на това алое, за това, че сме го изпили сутрин на гладно, след това тези витамини и минерали, приети с храната, успяваме да ги усвоим много в пъти по-добре през деня. Освен това, ако си приемаме витамини или някакви други хранителни добавки, които да подпомагат нашето здраве. Само тук една скоба слагам. Задължително гледайте да не са синтетични, за да могат наистина да се усвояват. Когато сме приели алое, не само с храната, но и след това и с хранителните добавки, които приемаме, много в пъти по-лесно се усвояват абсолютно всичките нужни микро- и макроелементи и витамини, минерали в нашия организъм. Така че това е едно от основните неща, с които на мен ми помогна. Другото нещо, което много ми влияе на мен позитивно за моят казус, е че това, че ми дава изключително много сили и енергия да се справям с абсолютно всичко вкъщи. Това е уникален продукт, изчиства много организма също така. Наистина много мога да ви говоря за този продукт, но може би ще направя едно друго по-дълго видео, в което ще споделям специално всичките му полезни качества, свойства и как точно влияе. Това беше накратко моята история за това как се справям с желязодефицитната си анемия. Сега определено не спортувам всеки ден. Детенцето ми е на близо 3 годинки, така че имам изключително доста задължения и свързани с вкъщи, с грижа за семейството, за нея. Освен това и, пак казвам, не съм спирала да работя, но въпреки всичко успявам да си държа в едни прилични нива, нивото на хемоглобин и на желязо, благодарение на тази божествена за мен напитка. Надявам се с това видео да ви е било полезно и да сте научили полезни неща за себе си, които да вземете и да приложите. Ако ти гледаш това видео и си с подобен проблем на моя или твой близък има анемия, дали ще е желязодефицитна или някаква друга, не се колебай да се свържиш с мен. Може да ме потърсиш, като ми пишеш на лично съобщение на Viber на телефон 0876 389596.
или ми пишеш на лично съобщение в YouTube, в Instagram. Наистина ще се радвам да направим една консултация, да ти споделя моя опит и да ти помогна.